момента, като сме на този терен, че е по-тежък, даже е по-добре. Гарибалди. Със сигурност е по-тежък от твоя. Няма коници, кубици и кони да ги дърпат, става като потва. То ти викаш, ще те, ама. И този баер на връщане ще е чудо. То няма път тук. Знаеш ги пътиките, научил си ги. Сняг, пак се оправиш, оцелваш ги. Аз ще се строя всичко еднакво, мамка му да има. Чипа на мене ми помага, защото като излезе от пътя и такова, като излезе от пътя и се окупава веднага, разбираш? Маха дърво. Тяшно си искаш? Имаш тяшно? Ежа съм крал Артур. Не мисля за бедните. Се свага от богатите. Какво да те правя? Ние ще следме как се връщаме. Ще видим. Коя врата остава отворена? Моята пак е за незъбна. Сега на Зора му и че не трябва да му даваш газ. Да. Кое направо те обръща обратно. Аз в начало викам газ, всички си викат, като влезеш колова всичката газ. Където си караш, тръгва да излиза, чука камъче или нещо, направо те вкарва ето към между дърви. Два-три пъти голям на късмет. Сега тук почва ти никого, дето му е да разбереш нещо. Защото е лек, къс и същевременно има тяга много. Оттам идва проблема. Онова нещо Христо дед го купи, ходили ли сте заедно да карате? Не, той не ще да кара. Шкадата не може да се я дръпа. Той не го той чупосвам, много хубаво върви. Много хубаво. Той ли го чупосвам? Той го купи, ма 100% е чупосвам. Върви добре за 2,7 литра. Върви добре. Я фаля, ама тук сега има една отбивка наляво. Дали му е от цели. Ще видим. И тук ли беше наляво? Абсурда е тук. Не, че не е път.
камъни ли има отдолу? Да. Има. Аз викам, мамо да е бато нищо къде да се държи. Ами